съм Чопър 58 и днес ще направим ревюче в Flamecraft и да започваме. Това е спална, както виждате. Джъмпа не знам как ще се мине, но някои хора могат да минат, могат да не могат. Започваме първия ларп екип. Ще определя. Онера, екипа, админи, име още няма и Crazy, ще преминем на следващия ларп. Енчантата. И това ларп енчант може да си енчантвате, да си... Тук аз си фиксам от тук. И добре, сега ще преминем на ларп енчант. И това е ларпен, тук можете да се биете. Ето. Пил. Добре, сега ще преминем на... Ще преминем на следващия ларп евент. Ще преминем на евент. И това е ларп евент, тук се провеждат евентите. Ето ще се приготвили честовете, може да въпроса да проведете евента, добре. Идем на Warfish. И това Warfish можете да си ловите риба, но аз нямам въдица и така. И ще преминем на следващия ларп. What? Какво са? След това ларп фънъса, не знам какво се прави. Сега ще разберем. What the fuck? Прави тук, бе? Да, все е това. Добре, влизам. Преминем на следващия ларп. Жайл. Това ларп жайл, тук ако си хак и например там спамиш, не заспамиш, ако си хак могат да банват и тук ще затворят и там за известно време. Като затвор. Сега преминем на следващия ларп. Джон. Опче, се бърква. Jump Event. И това ларп Jump Event, тук не верам, да, Jump Event, ето че като паднеш не можеш да умреш. Чакайте. Оп. Иде. Те своя мадрас. Добре. Минем на следващия ларп. Event. Лабиринт. Ето така. Това ларпа лабиринт, тук сигурно, да, за евент. 5, 6, 1. Един от тонерите се крие на някъде. 5 на раз, 4 на 1. Добре. На следващия ларп е Nether. Това е ларп Nether. Тук можете да си купате, да намирате спаунер. Примерно Блес и можете да убиете там от уния черните скелети. Не ги знам. И сега ще натисна News. И това е ларп News. Тук са какво ще има. Например, скоро ще има по-интересен таплист. Няма новини. На следващия ларп. Водки. Вот. Или водки.
Какво това пот? Първи път го чувам това потки. What? Call of Duty. Добре, ще премина на следващия War. Първото. От това War PvP, тук можете да се биете, да се фармите, както се фарма всеки път. И така. Ще преминем на следващия лап. Лап. Ранг. И това лап ранг, както се закупите мина, няма китове, защото има гъма 1, 1 месец, 480, плюс 1500 пари в играта, и се бан, жал, кик. Бонус няма, бонус е защото има, защото преминам същия лап, прогрес. Оф, как сбърках. И там. Така той всеки ден. А прогрес, играта се капа с забранено, пак правилата. Всякакъв опит за SMS е забранен, използвайте Legendary Sword. Legendary Sword, не What? Чуйте рано да закупите мега, ако сте в PvP маняци. Накава се бан, бан IP, джал и така нататък са Survival. И това е War Survival, тук можете да ходите и се оцелявате. Ходите къде ви падне. Така сега ще преминем на другия. War Trade. И това е War Trade. Можете да префръгате. Примерно, този човек, тук прави така. Той. И това с другия човек ги взима и така. Сега ще преминем на последния War XP. И това War XP можете да си фармите, колкото се поискате. И това беше от мен. Ако искате още клипа, абонирайте се. Може да харесате клипа и